Кой се бои от Вирджиния Уолф и Плач на ангел са двете представления. Едното на Малоградски театър зад канала, другото Народния театър, за които режисьор Стоян Радев е номиниран за наградата Аскер за режисура. Двамата му актьори, Малин Кръстев и Христо Мотовчиев, пък си съперница за наградата в категория главна мъжка роля. Номинациите за спектаклите на Стоян Радев не спират до тук. Икар 2021 го вкарва в състезанието с номинация за режисура на представлението Караконджо по Дервишово семе от Николай Хайтов, Народния театър Иван Вазов. Водеща мъжка роля Валерий Йорданов за същия спектакъл. Водеща женска роля Ирини Джамбонас за Марта в Кой се бои от Вирджиния Уолф от Едуард Олби. Режисьор отново Стоян Радев, Малоградски театър зад канала. Скоро ще дойде развръзката, но за състезанията в изкуството и в живота и политиката ще говорим сега с самия Стоян Радев. Добро утро! Добро утро! Много номинации за мъжки роли. За кого ще стискате палци? Ще ви стигнат ли палците? Няма да ми стигнат палците. Надявам се, че просто самата номинация вече е достатъчно признание, така че кой ще спечели, няма значение. Приятели са и Малин, и Христо, и Валери. Сигурно няма да се сърдят, по-скоро ще се радват на успеха на някой от тях. Нека да кажем нещо и за вашите две представления, с които сте номиниран за наградите ИКАР. Кой се бои от Вирджиния Уолф и Плач на ангел? Очаквахте ли така тези номинации? Силна драматургия. Пиеста на Едуард Олби е класика от средата на 20 век, 60-те години, началото на 60-те години. Много силен текст на Стефан Цанев от една от последните му пиеси. Предполагат вълнуващи актьорски изпълнения, така че не съм изненадан, че е обърнато внимание, зрителите се вълнуват. Колкото до моите номинации, това са актьорски представления. Аз за това се радвам по-скоро за колегите си. Аз гледам да не преча, както се казва. И това пък очевидно е изиграло положителна роля. Кой се бои от Вирджиния Уолф? Вие сте и преводач на текста. Как се кореспондира тази пиеса с нашата реалност сега? Кореспондира си пряко. И то по два начина. От една страна, Кой се бои от Вирджиния Уолф е пиеса за интимния живот, а пък хората, затворени по домовете си по време на пандемията, наложително се обърнаха отново към себе си и неразрешените лични въпроси придобиха такъв драматичен характер. Не беше лесно за много от нас да се обърнат към себе си, да проверят дали могат да живеят един с друг. Така че темата е важна и въпреки, че пиесата е на 50 години, е много актуална. Но иначе, Кой се бои от Вирджиния Уолф, Едуард Толби казва, че това заглавие може да се преведе и Кой се бои от истината. Знаем, че ако щете и политическата обстановка и в света, и в България е свързана с разкриване на истината, с края на някакъв таен живот. Просто хората искат да чуят как е, да разберат как е, за да взимат решения, както се казва, информирано. Вече не с оглед какво им се внушава, а какво наистина се случва. Според вас в сегашното кратко народно събрание, вашите номинации, бихте ли номинирали някой за така театрални постижения? Как гледате? Наясно ли сте? Не ми се иска да номинирам когото и да било за театрално постижение. Ние се смеем с колеги, че налагани се на нас да бъдем някакси по-сериозни, по-конструктивни политически, дори в коментарите си, в социални мрежи, помежду си, защото да, политиците изземат като че ли нашата роля, все по-действително, но в лошия смисъл, театрално е поведението им. Нека
нека е обратното, нека всеки си стои на мястото, артистите да бъдат артисти с повече въображение, може би с повече свобода, с повече безотговорност, в добрия смисъл на думата. От политиците ми се иска действително по-конструктивно, по-ясно, по-предсказуемо поведение. Сам много е лесно да кажа, че в парламента попаднаха хора от шоуто, сценаристи, така че към тях по-скоро е моята молба. Нека забравят откъде идват, нека застанат на нивото на отговорността, която в новата си позиция трябва да поемат. Нека не превръщат политическото занимание в някакво сценично изкуство, където наистина се слагат маски, играят се роли. Хората не заслужават това. Как ще се развие според вас обаче политическият сценарий от тук нататък? Не бих казал, че перспективите са добри, близките перспективи. Прилича на криза състоянието, в което сме изпаднали. Сега, разбира се, някои казват, в кризата е спасението. Трябва да се разтърси обществото, за да може да поеме по нов път, ако такъв въобще се провижда. Колкото за мен, аз пак ще кажа, така лявото поведение на политиците, искам да кажа революционното поведение, това наричам ляво, иззема от нас артистите тая позиция. Навсякъде по света хората на изкуството са с леви убеждения. Те са по-емоционални, по-склонни да реагират бурно. На мен ми се иска политиката да заобърне отново надясно, да помисли за по-последователни, конструктивни действия. Не мисля, че от революциите се ражда нещо добро. Ние в бившия комунистически лагер знаем, че е така. Видяхме обаче какво се случи в 45-тото Народно събрание. Ако вие можехте да режисирате 46-тото Народно събрание, как щяхте да го направите? Труден въпрос. Надявам се, че лидерите на партиите ще поемат тази задача. Но ако го разиграем на шега, аз го казвам дори на актьорите в театъра, да играем по-малко, да сме по-честни, по-откровени, по-отговорни към работата си. Аз смятам, че добрият театър въобще е свързан не толкова с имитацията, не толкова с наподобяването, не толкова с манипулирането, колкото с откровеното споделяне, колкото с залога на личният ти живот, на личният ти морал, който личи и на сцената, дори в художествени творби. Какво остава за живота? Занимавате се с вътрешния свят на човека и в въпросните две представления, които са номинирани за най-добра мъжка роля, говорим за Аскер специално. Поудяхме ли ние? Останахме ли твърде много сами? Свикнахме ли с себе си? Какво се случи в тази последна година с вътрешния свят на хората? Това е наистина тревожен въпрос. Аз за това обърнах внимание, че Вирджиния Улф, кой се бои от Вирджиния Улф, си идва тъкмо на мястото. Оказва се, че и това не е изненада, но потиснат е вътрешния ни живот. Много несподелени тайни има там, пък те раждат насилие. В този смисъл има лудост, която е очарователна лудост, но има лудост, която крие опасности. И аз от една страна се радвам, че
иначе в все по-глобализиращия се свят, все повече човек някакси тича навън от себе си, винаги е някъде там и много рядко сам със себе си, сега получи възможност да обърне внимание на интимните си въпроси, но трябва спокойствие, трябва много търпение, трябва любов наистина, за да се мине през кризата, през драмата, да не отива наистина към насилие, това, което човек открива в себе си, защото понякога го изненадва неприятно, понякога е много трудно откритото в себе си да бъде споделено с близък човек, този близък човек да го приеме. Хората се ностят много един срещу друг, не са забравили са какво значи да сме толерантни, търпеливи, внимателни един към друг, и то без да можем да се разсейваме с някакви външни залагалки, ами така просто да седим, да се гледаме в очите и да не се фанем за гушите. Изглежда тази година е успешна за вас. Две представления в Народния театър, едно в малък градски театър, зад канала. Как го оценявате вие? И трите представления са номинирани. Все пак е година на пандемията. Година на пандемия, в която беше много трудно да се работи. Въпреки това, аз съм късметлия, че успях да направя тези спектакли. Направиха се и много други хубави спектакли. Иван Пантелеев успя след Неудачници да има премиера с Капитална грешка. Явор Гърдев за Връщане от дома. Сега Бина Харалампиева, Нова земя в Народния театър, Синът на Диана. Буклук на Ивайло Христов в театър 199, номинирано представление в Младежкия театър Малката мис. В Пловдив, в Бургас, в Габрово, също интересни заглавия. Не ни беше лесно, но поне при мен, предполагам, че и при колегите е било така, обичта към това, с което се занимаваме, избухна. Т.е. като нещо ти се отнеме, като нещо стане много трудно, вълнението да го правиш се удвоява. Поне за мен беше така. Ако е обърнато внимание на моята работа, аз смятам, че причината е именно тази. Признавам с много по-голямо вълнение и много по-голяма отговорност. Аз погледнах на това, което правя през тази година, защото го усетих наистина заплашено, застрашено от изчезване. Изглеждаше много страшно през април-май миналата година положението. Спомням си Рикардо Мути, големия диригент, каза, това е края на музиката, като залите се изпразниха така. И тази опасност, като че специално у мене, мобилизира в много голяма степен творческото ми желание. Научи ли се театъра да живее с пандемията? Аз съм смаян, че зрителите се осмеляваха през цялото време. Макар и внимавайки, макар и с маски, но в момента, в който беше възможно, доколкото е възможно, залите се напълваха и сравних това поведение на зрителите в театъра с тези, които не престанаха да посещават църквите. Наистина за мен много трогващо от страна на зрителите поведение. Не беше ли обаче по-опасно за актьорите? В всяка трупа, ето виждате, аз в няколко театъра работих през годината, наистина имаше и едното и другото, и страх, и гняв, че актьорите се излагат на голям риск. Част от тях бяха с такава нагласа, друга част пък бяха някакси по
смели, не казвам безговорни, отговорни, но смели и казваха, не, не, ние трябва да продължим да играем. Имаше даже конфликти вътрешни. Мисля си, че актьора все пак трябва да рискува, все пак трябва да е този, който казва на публиката, няма страшно. По какво работите сега? Репетирате ли по нещо? Как продължава деня ви? Сега, за съжаление, една много обичана моя работа и очаквана премиера ще да е в края на сезона, но точно по пандемични причини се отложи за наесен. Сирано Дю Бержерак с Камен Донев в главната роля в театъра на армията. Премиерните спектакли ще бъдат в началото на октомври. И това е най-непосредствената ми цел за изпълняване. А после в театър 199 с Ива Тодорова, популярна като Приятно ми е Ива от преди 2 години, готвим нов нейн моноспектакъл. Благодарим много за този разговор. Режисьорът Стоян Радев в студиото на България сутрин за наградите Аскер и за изкуството по време на пандемия.